кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. В Международния ден на учителя ви срещаме с двама учители от Трето основно училище Христо Ботев, град Сандански, Елена Пиларска, учител по химия, и Карамфил Божиков, учител по музика. И двамата работят учителската професия с много любов и усърдност и казват, че за тях тя е призвание. Аз съм от поколението, което постъпваше в училище с много желание, с много хъс за работа, така едно огромно притеснение в същото време за отговорността, която съответно ще има. В годините това естествено се доказа, но това ни най-малко не намали жарта и охотата, с която се работи в училище. Това е основно. Колко години сте учител? 32 в това училище с много малко прекъсване, няколко месеца. За тези години какво се промени в образователната система? Един много сложен въпрос. Образователната система още заето експериментална дейност в ръцете на политиците, за съжаление. Много се промени и за съжаление не в хубава посока, но ние пък учителите успяваме да проявиме малко и творчество и да адаптираме учебното съдържание към днешните ученици, които са много по-умни, много по-любопитни, но в същото време и малко повече мързеливи. Свикнали всичко на готово да им се дава. Господин Божиков, вие сте от младото поколение учители, едва с 3 години стаж. Кажете ни за вас какво означава тази професия. И аз мисля, че да бъдеш учител, това е призвание по-точно, защото не мога да кажа, че е професия, нали, която ако не искаш да я работиш, трябва да стоиш в училище. Ти трябва да даваш сърцето и душата си тук за децата, за училището и така. Мисля, че е призвание. Какво ви дава работата с учениците? Зареждаме се с много хубава и позитивна енергия работата с учениците. Радвам се, че и на тях им харесва музиката. Почват да я заобичват и това е общо взето. Госпожо Пиларска, кое е най-голямото признание, което сте получавала като учител? Наскоро ми се случи, влизам в една аптека, забравих да си докупя лекарствата и това, което ми направи така много приятно впечатление и така много погали моето его, че един от фармацевтите разказваше на своите колеги, коя е причината той да стане фармацевт, госпожа Пиларска. Невероятно усещане, невероятно. И много други има от такива, но това е така едно от последните изживявания, които са много приятни. А сутринта леличката, която чисти в училището, беше първата, която ме поздрави. Също много приятно изживяване. Хората, които са около нас, да ни ценят. Не само учениците. А за вас, господин Божиков? И аз съм отскоро учител, от 4 години не мога да се похваля с така както госпожа Пиварска, но ще се надявам след време да видя някои от моите ученици на фолклорните сцени да прославят България. Кой е най-ценният съвет, който може да дадете на такъв млад учител? Да обича работата си, да обича това, което прави, да обича и да дава всичко от себе си, защото децата са един страхотен коректив. А него го обичат. Аз съм свидетел. Той дава наистина много и е завладяващ. А вие за какво искате да благодарите на госпожа Пиларска, тъй като тя била вашият ментор тук в това училище? Аз искам да я благодаря, защото ме научи как да преподавам на децата с чувство и с енергия. Международният ден на учителя се отбелязва по инициатива на ЮНЕСКО от 1994 година. Честит празник на всички учители, които неуморно и с цялото си сърце обучават бъдещето на България, не само в знание и просвета, но и в силен дух, стремеж към сбъднати мечти и доброта. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus.